добър матч за нашия отбор. Играха така добре през целия матч. Възползвах се от положението, което ми се открих, така заслужено победих. При 1-0 за Литов очаквахте ли ти лично? Вярваш ли, че може да го бъде? Да, това, че са ни вкарали един гол, не означава, че и трябва да се предаваме. Съправляваме с нашите игра и имах своите положения, като казах се възползвам от тях. Какво се дължи промяна? Не, промяна мисля, че няма. Просто се подавахме ръка. Казахме, че няма как така да продължаваме. Нали, вкъщи да играем добре. Вънка нещо да ни не се получава. Излезнахме и заслужен победи. Сега се играе на матч, който искам да бъде с Ние се съмнявам да ги зарадваме с нова бъда. Не си